направите снимки с това. Господин Станков ще се представи неговия помощник. Ще направи кратко експозе и след това ще имате думата за въпроси по селекция, лагер, контроли и така нататък. Господин Станков, имате думата. Първо не крия, че се радвам така много, че може би след 13 години отново се връщам в този отбор, при който аз изпитвам, не крия, сантименти към този клуб. Бил съм тук в друг период, но в крайна сметка имам много добри спомени, така, добри преживявания в този отбор, така че радвам се, че отново се връщам тук и съм убеден, че с добрата основа, която е положена на този отбор през миналата година, ще може да надградиме така отбора и ще се представиме достойно и ще радваме феновете и всички хора, които обичат този отбор. Що се касае до... Знам, че ще ме питате за екипа, с който ще работя. Това е новият човек в екипа е Жикица Тасевски, който работи с мене в Локомотив Пловдив. Другите хора, които бяха миналата година, запазват позициите си. Това са за мен добри професионалисти. Имам информация, разговарял съм с тях. По отношение на лагерите и на новите футболисти, които ще дойдат в отбора, след малко предполагам, че ще ми зададете тези въпроси. Аз съм се подготвил и ще отговоря на всички въпроси, които имате към мен в рамките на 10 на минути, защото да могат да си вършим и работа. Какво да кажа друго? Отново да си пожелаем всички успех, да работиме съвместно, да има една добра атмосфера, която не се съмняваме, че ще има, и съвместно с общи усилия да направим така, че всички в този клуб да са доволни и да се радват на доброто бъдеще на този отбор.